Здравейте, прекрасни и усмихнати хора! Аз отново съм тук, за да ви представя следващата наша творческа кутия за дечица. Този път направихме една мини творческа кутия, която е на мартенска тематика. Още миналата година много исках да направим творчески комплект за направата на мартенички, но тогава, за съжаление, времето не ни стигна. Покрай другите мартенички, които изработвахме, но тази година, макар и леко закъснение, успяхме да сътворим една, бих казала, прекрасна творческа кутия, в която дечицата ще могат да си изработят цели 3 мартенички. В тази кутия наистина съм оставила частица от моето сърце. Работих върху нея с много любов, много отдаденост, много внимание и се надявам, че тя ще бъде интересна, забавна и полезна за вас и вашата дечица. Посланието, което тя носи, отново е, както при всички наши творчески кутии, споделено време за теб и твоето дете. Идеята на кутията е да творите заедно с вашите дечица красиви мартенички. Сега заедно ще я отворим и, както казах, в нея ще може да намерите материалите за изработката на цели 3 мартенички и на още нещо. Кутията започва с едно листче, на което е написано какво могат да намерят децата в самата кутия. Зайчето Хепи, любимо вече на доста дечица, нещо, което много ни радва, че децата разпознават нашите кутии именно по нашето зайче Хепи. Този път то отново ще бъде верен другар на всички дечица в творенето. Този път най-отгоре сме сложили първо подаръците. Едното подаръче, което децата ще намерят в кутията, е ето това стикерче, на което пише "Честита баба Марта". Вторият подарък се крие ето в тази турбичка. Няма да издаваме какво се крие вътре, нека то бъде изненада за всяко детенце. То е специално подбрано за тях от любимото зайче Хепи. Да покажа как са опаковани комплектите в кутията. Ето по този начин. Има 3 творчески комплекта. Децата ще могат да си направят мартеничка за ръка, мартеничка за закичване, мартенски венец и една интересна картичка за 8 март. Ето това е венецът, който също е в кутията. Помощните материали към кутията този път ще бъдат силиконовото лепило, без което всеки път не може, и една ножичка. Като следващият подарък, трети в кутията, ще бъде едно такова листче, брошурка или не знам как точно да го нарека, на което всички деца, някои от тях може да я знаят, за други да бъде нещо ново, но тук сме написали легендата за мартеницата. Надявам се всички деца, които не я знаят, да научат нещо ново и да им бъде наистина интересно и забавно. Както има и някои други интересни факти около баба Марта, мартеничките и всичко за празника. И както всеки път, кутията може да бъде персонализирана. Който желае, като подарък отново от нас, може да персонализираме кутията с името на детенцето, за което ще бъде. Сега нека ви покажа и мартеничките и картичката в готов вид. Ето това е първата мартеничка. Това е мартеничка за ръка. Много лесна за правене, но в същото време е интересна. Подбрали сме манистата да бъдат дървени и за
разкош да има една сладка калинка, като ето тази съм направила по-голяма, за да може да става на моята ръка, да кажем. Но всяко детенце може да я направи според неговата ръчичка. Има достатъчно маниста в комплекта, за да прецени детенството колко голямо желая да я направи. Втората мартеничка, която всяко детенце ще може да се направи, което има нашата творческа мартенска кутия, е ето тази мартеничка цвете. Тя също се прави много лесно с помощта на помпончета. Отзад има една игла за брошка и едно мартенско конче. За направата на всяка една мартеничка има подробно описание с думи, както и с снимки, кое как да се направи, за да може на децата да им бъде максимално лесно. Тази мартеничка всяко дете може да направи за мама, баба, леля или пък за любимата учителка. Нека то само избере на кой да я подари. Последната мартеничка, която всяко детенце ще може да се направи, е ето този мартенски мини венец, с който може да украсите в къщи за празника. Отново в заниманието ще има абсолютно всички материали, като бяла, червена прежда, зелена, пресукана прежда, както и всички дървени елементи, които виждате тук на този мартенски венец, като сме направили сме примери, за да направим снимки, но насърчаваме и в текста, който сме поместили, насърчаваме всяко дете да прояви въображение и да направи своя мартенски венец, така както на него му харесва, с цветовете, които на него му харесва. А и вие като родители или баба и дядо, или който реши, може да се включи и да помогне, и съм сигурна, че заедно бихте направили най-красивия мартенски венец, който където да закачите и да украсите вашия дом, ще носи усмивка и радост на всички ви. Това са трите мартенички, които могат да се направят. И четвъртото нещо, което може да се направи, е една картичка, която е във вид на пирамида. От едната страна сме оставили място, на което само сме написали честит празник и с обич, на което всяко дете може да напише, или ако не може да пише, да помоли мама или друг възрастен да му напише послание за човека, за който избере да бъде картичката. От другата страна сме подбрали материали, така че дечицата да могат да си направят ето този красив букет. В това занимание, макар и да не изглежда голямо, сме включили доста дейности, като оцветяване на дървените цветчета, залепване, изрязване на дръжките от филц, залепване на помпончетата, надписване на картичката. Като цяло съм сигурна, че това ще им бъде много интересно, като отново могат те да преценят коя дама или да зарадват за 8 март. Могат да я подарят на мама, на баба, на кака, на леля, на любимата учителка, както отново те преценят. Всъщност, това са нещата, които ще могат да бъдат изработени с помощта на материалите, които сме поместили в мартенската творческа кутия, които сме сигурни, че ще бъдат интересни за всяко дете, тъй като сме ги подбрали така, че да са лесни, забавни и интересни. И мисля, че начинът, по който сме ги описали, също ще бъде доста интересен на децата. Всеки, който желая да поръча кутията, може да ни пише като коментар под този пост, в който ще видите видеото, или да ни пише на лични, както прецените. Сигурни сме, че бихте прекарали едно прекрасно време, творейки заедно с вашите дечица, създавайки едни незабравими спомени, които ще топлят вашите сърца дълго време, а и ще можете да се радвате на ръчно направени мартенички от вас и вашето детенце.
Сигурни сме, че всяко детенце би се зарадвало и би било много щастливо да изработи мартеничка за себе си или пък за подарък на някой друг. Тъй като всички знаем, че нещо, което е сътворено с ръце и от сърце, винаги е много ценно, стойностно и бих казала дори безценно. В тази връзка решихме да създадем и един допълнителен комплект към творческата кутия за мартенички и сме нарекли "Направи си сам мартенички за твоите приятелчета". Този комплект ще бъде поръчван отделно и всеки, който желае, може да го поръча заедно с творческата кутия, като той може да бъде само допълнение към нея, няма да бъде продаван отделно. Бройките, които сме подготвили от него, също не са много. Всъщност, това, което ще могат да направят дечицата, е ето такива мартенички за своите приятелчета. В комплекта ще намерите материалите за 20 ето такива мартенички. Единственото различно е, че самите дървени топчета могат да са в различни цветове. Като наистина децата ще могат да ги изработят сами от, както се казва, от нулата. Защото първо ще трябва да си нарежат сами червеното и бялото конче. След това с ваша помощ да пресучат ето такива кончета, който не знае как се прави това, сме описали подробно ето в това листче. Има и снимки, има и подробно описание и след това да постави ето по едно такова дървено манисто на всяка мартеничка. Всяко дете ще бъде много щастливо да може да изработи само мартеничките, които ще подари на своите приятели. А и всяко дете, което получи една такава мартеничка, изработена от едно чисто и невинно детско сърчице, няма как да не се зарадва, тъй като всяка една мартеничка, изработена от едно невинно детско сърце, с огромно желание и усмивка, тя ще бъде заредена с една прекрасна светла енергия и ще носи много усмивки и радост. Това са нещата, които сме подготвили и които поместихме в ето тази прекрасна кутия. Всеки, който реши да поръча от творческата мартеничка кутия, независимо с допълнителния комплект или без него, искаме да пожелаем едно весело творене, много усмивки и много незабравими и прекрасни творчески моменти и спомени, създадени заедно с вашето дете. Искам да благодаря на всеки един от вас за подкрепата към нас и към нашето творчество. Всяка една поръчка на нашите творчески кутии, всеки един отзив, който получаваме за тях, всяка една мила дума, наистина стопля нашите сърца и ни зарежда с една прекрасна енергия, дава ни едни, бих казала, криле и сили и нови творчески идеи да продължаваме да творим и да радваме вас, разбира се и нас самите. Защото създаването на една творческа кутия или творението на каквото и да е от нещата, които правим, за нас е истинско удоволствие и надяваме се, че можем да предадем на вас именно тези прекрасни емоции, които влагаме в нашите продукти. Още веднъж благодаря на всички от сърце. Желая ви прекрасна, уютна, топла и усмихната вечер.